Привет на всички, аз съм Терзиев и продължаваме с Shadow of the Tomb Raider. Ако имате спомен от последното епизодче, отново завършихме с разбиване на хеликоптер, ако мога така да го кажа. Имахме перфектно приземяване. Та, сега забелязвам, че между другото 8,11% съм приключил от играта. Това е доста интересно. Та, да продължаваме. Малко се позабавих с пускането, защото имаше някакъв апдейт в Steam. Но продължаваме с игричката, та сега мисля, че това, което вече ще видим в играта е острова, главния остров, на който трябва да се развиват нещата. Както ако имате спомени в миналата игра на Shadow of... не Shadow, ами просто Tomb Raider, където си беше. Пак се развиваше на остров. Та идеята е, че тук, вижте, самолета се разби на няколко части. Ние сме тук, а нашият спътник, ако мога така да го нарека, изчезна някъде. Трябва да стигнем до тук. Та ето, това, което виждам, е в момента ще се развива действието сигурно тук, в перувианската джунгла. И като цяло това сигурно е острова, в който ще се развият действията. Тук е в миналата част, където бяхме. Между другото, това е интересно, че на 57% съм приключил мястото. Така че ще видим тук да колко е разделена играта. Виждаме някакъв вулкан. Така че ще видим сега какво ни е приготвила играта. Аз чуват доста странни звуци на разни животни. Да, добре, защото ми се беше второ, че не играя на DirectX 12, но на DirectX 12 играта, да. Ето се вижда, не знам в клиповите колко се вижда, но... О, имаме някакви маймуни, шимпанзета и какво ли още не. Та да, загубихме Мигел. Сега трябва да го издирим къде изчезна. Защото някъде се загуби, пича. Добре, тези горили нещо не ми вдъхват много доверие. Да не забравяме да събираме тези билки, където ги намерим, защото после ще са ни от голяма полза. Да си крафтваме най-различни благинки. I'll keep this for later. Hello? Anyone? Добре, човек, в джунглата, кой искаш да ти се обади, освен някой маймуна? Или някоя птица, знае ли, човек? Да, тук прогонихме птицата, разбираш. Обаче много добре осветлението е направено. Вижте и полея как си реагира. Подскок, подскок, подскок. То пък нямам и оръжие, нямам нищо, мисли да гъбва някой птица. О, да, много далеч. А, ето сигнал на ракета. А може би е нашия човек? Добре, ние между другото трябва да отидем там, където са планете, но това ще е по-нататък. Сега да видим как ще стигнем до сигналната ракета. Опа, леко. Може и да не стигнем до там, където сме се засочили. Е, тук може да се съберем пера. Сега на къде трябва да скоча обаче? Това ще е много интересно. Тук ни показва колко може да носим от тези неща. Добре, ами аз сега къде трябва да се метна е въпроса. Дали нататъка? Еми, рискуваме и ще разберем. Абе, тя тази гимнията разстоянията като... Я ли от кой разстояние се метнахме? Уоу! Е, добре да измисля, аз не бих се метнал така. Е, маймунки, ела тука. Те па бягат.
Оп. Оп. А. Тук явно ще ни е къмпинга. Чакай, верно, че Джона беше този главния. Ще кажа за подозрян. Главния човек. Обаче тук има и месо, така че явно който иде е ял явно. I didn't know the storm would hit so hard. О, супер, направено е като в първата част. Около огъня може да си апгрейдваме скиловете. I hope no one else was hurt. No other village destroyed. Лоу, обаче... stop these cataclysms before it's too late. Скиловете са си доста. Така, ние имаме три точки. Сега трябва да решим в коя посока ще се развиваме. Така като гледам... Това е свързано с шотове. Survival Instinct. Да, тук са трапове. Са повечето ревилове някакви. Добре. Това е свързано с капани. Гранати и патрони, нещо от сорта. И ето стел тейкдаунове. А това е вече повече за окъм оцеляването, както и... Ето имаме право да носим повече неща. Добре. Но... Много трябва да се внимава, когато се избират такива неща Story Reward. Това мисля, че ще ни помага да правим по-лесно хедшотове, в които да се целим. Като може би ще изберат това. И по този начин отключваме ето това. Yes, for short period of time after he was in combat. Не, това като цяло не ми трябва толкова. Тук за да правим повече девичи, да убиваме по-бързо животните. А това е да ни помогне да откриваме по-бързо артефакти, монолици и трежър честове. Ми да разчита, че ще играя повече с лъка. Избирам това. И по този начин... Ще избера... Това автоматично ги лутва, ако сме ги убили докато сме в стелт режим. Дали ще падаме като цяло? Еми, добре, ще вземем това. Не, за сега няма друго, ще си оставя точките, защото не знам като цяло как ще ни ги дава във времето на играта. Така. Сега. Продължавам нататък, макар че ми се искаше да разбера какво има насам. Като цяло, материали за крафтване. Ще има предостатъчно време да ги събираме. И да открием какво се случва. Part of the plane landed here. My gear is in that cargo. I'll need to cut it down. Won't be able to open that without a tool. Няма нож обаче. Sharp piece of scrap in that section of the rack.
Maybe a piece of scrap from the wreck. Защото имахме нож, сега обаче нямаме. Може би ще си набавим нещо от тук. Браво е, той пази, че потъна. Голям късмет. О, ние въпреки това сме упорити. Тук сега вече няма мърдане поне във водата. Е, добре да, обаче тези змиорки ни преследват още от началото на играта, че даже и ни захапа нагото същество. Майде, една змиорка по-малко. Така. Ето, се бъркам бутоните, просто като разцъквах тези дни друга игра и леко съм се бъгнал. Но сега главно ще се играе тази вече, докато ни я превъртя, така че... Момент само да си поява въздух. Е, здравей! Айде пак долу. Ще я разтъкам, защото просто трябва да я превъртя. Няма как всичките... И то не са много, декато цяло за компютър на Tomb Raider, но... От проекцията съм ги превъртял, така че... Тази също трябва да бъде превъртяна, защото си заслужава... Нещо обаче съм се бъгнал. А, ей! С маймуна ми иска ръка обаче. Good, but it's dull. I need to find something to sharpen it. Добре, трябва да открием нещо, с което да подострим ножа. Exactly what I was looking for. Just need a bit more. Ага, явно в момента на рязването на подобни неща той се магически се оправя ножа. А, ето. Got everything I need. Should head back to camp. Хайде да си направим нощче. Че много ми хареса как е нова игра и много тежка, но обаче върви доста плавно. Много добре оптимизирана. Така, сега предполагам сме на инвентори. Да. И си крафтваме нож. Разбирате ли, това много малко хора го могат, вижте как изглежда просто, ако попаднете в такива условия да знаете как се крафтва нож. И се надявайте просто да има останки от самолета, с който сте се разбили. Няма да има проблеми, всичко ще е точно. Ето, вижте как се прави, да знаете. Брутален, даже има и като спрей, вижте като скин просто от самата боя. Разбира се, това е в кръга на шегата, не ви пожелавам да преживявате подобни неща. И да ви се налага да оцелявате по този начин. Чакай, де, стига скача, ти пърни се удържаш, бе. О, чакай първо да си взема това. Уху! Аматета става за олимпийски шампион, бе. Какво скокове прави, не е истина просто. Аз мислех, че мога да скоча, та. А. Си изгубихме перото. Yes. Now I can get my gear back. Добре. Ете. Всичко става без голяма засилка. Уху, тя пък от извика се едно.
Между другото, както съм застанал, много не се вижда, но ето тениската ми. Пак да се похваля, аз разбира се. Просто няма как да не се похваля. Да се лечи, разбираш ли с какво се разцъква играта. Просто трябва да си облечен подходящо. Да ти носи късмет. Мигел, where are you? Да, да, викай, воля, че те ще чуят всички. Така... Всичко ли събрахме? Нещо със сигурност ще пропуснем, но аз се надявам после да имаме шанс да се върнем. Да е направена така играта. Защото със сигурност изпускам нещо много важно. И аз като цяло следвам вече само мисиите, нали, историята. А, но не знам за в повечето, че просто да я оглеждам, много е красива играта. И има такива места, където просто трябва да отидеш и да провериш какво има, дали пропуснеш нещо, но това ще го направим в последствие. Сега е важно да се придържаме към историята на играта. Това ще го оставя за сега, защото може да се наложи после да се връщам. Miguel, where are you? Хубаво си мислиш, че това оставено от него, но дали от него наистина? Miguel. Пък и има доста кръв. Някаква обувка е изоставена така. Още една обувка. Е, виж сега, той е логично, пък и да има жертви, то ако няма жертви, няма да е много интересно. Опа, книжка някаква, дневник или нещо от сорта, да си го взема аз. Защото експириенсът си е важен според мен. Това предполагаме някакво животно. Ни, дано да е от животно. Невероятно и тя си го мисли това, дали е от животно или от някои от нейните приятели, спътници. Опа! Това не звучи много добре. О, Шерихан, здравей! Е, сега е, че става интересно. Май, трябваше да изберем скила, който ни показва сърцата на животните. О, чакай сега малко. Чакай сега. Един беше окей, но двама вече е прекален. А, не бе. Да ви се не знае маймуните, как искам да гръмна една. Ще ти се не знае бабуна с моба. Ще ми се смеете ви, а? Даже според мен е май добре да се движа така, защото знаеш откъде ще се появят. Аха, ето го.
Обаче не ми даде да ги стрелям. Явно още не трябва да влизам в битка. Аха. Охо. Айде бе. Нещо май садна, а? Нещо май садна. И че ли искаш? Не знае, айде, елате, елате. О, че си нагъл. Аман. Е, това вече сега няма да завърши добре. А. А, така, покажи му, покажи му, да се знае. Хм. Другия, няма ли го уби и минил? Ой, ти ли искаш? Да, бихме се изрезваш приятелите. А, реши да останеш жив, Майя. Точно така. Айде, взимай си го, изяш си го там някъде, тъпо няма да мислиш какво да едеш една седмица. Макар че това сигурно ти е само за една вечеря, но както и да е. Фу, как ни измориха. За и тях целите сме в кал. Така, о, добре, я виж какво става, така сега може да се съберем доста провизии. Добре, имаме доста неща обаче за обиране. Да, тук даже имам и стрели на места, явно където съм ги стрелял на поразия. Тобщо трябва да види как се крафтваха тези стрели, защото... Аха, ето. Как се крафтват. Задържим... Бутона на мишката, може да крафтнем още... Аха, 25 стрели са ни максимума, ясно. Да видим как се крафтва и това като аптечка, нали, където да се хилваме. Айде да се умитам от тук преди да реши оня. Откачаник да се върне до плаща. О, ето нашата половинка на самолета. Яу, жабче, направо те пръснах. Не ми каза, че не мога да взема нищо от жабчето. Не, стрела на вятъра и жаба на вятъра. Опа.
но жабчинта си замина на вятъра, но по-важно е, че стреличката ми и тя замина на вятъра. Явно после сега трябва да се качим върху. Това толкова места, които те разконцентрират в тази игра, че ти просто даже може и да се загубиш да не си в правилната посока и да отидеш да обикаляш настрани да търсиш нещо. Да, да, виждам го самолета, чакай, сега ще стигнем до него. Е, сега като се метнем вътре и като паднем с самолета, както винаги, нещо става. Ууу, добре, ще си вземем поне най-ценния инструмент. Колко хора сме убили с него и колко още ще убиваме. О, ето го е, как без него е, закъде без него е. Обаче аз не разбрах това, където ягуарите са го изяли, Мигел ли беше или не. А, ей, сега ще разберем. А, ясно, той е бил. Добре. Пусих да не е било някой от трините. Какво, нещо му е влязло в ръката? I had something similar happen to me when I was a child in Egypt. I won't lie, it's gonna hurt. You think that storm from earlier was the storm? The one from the mural? I don't know. I think maybe we should stop and take stock. We've been pushing so hard forward, flying into that storm. I didn't think it was gonna be that bad. Well, I should have insisted we turn back. I mean, I get it. You lock onto a problem and everything else just disappears. Jonah. Hey. I'm with you. It's my choice. Most of the time. But if we die, who stops the cataclysms? Who keeps Trinity from doing what they want? Sometimes I feel like I have to keep going, and if I don't, then I'll just let everyone down. But maybe for the sake of a few hours, we could have turned back. Whoa. Maybe we should give him a name. Okay. Whoa. My cousin is always trying to get under my skin. Бай, Илай. А, смачка го. Е, за кого кръстиха и го уби. Воу. Убиха брат в чет му. Thanks. We should go. If we can find Kawakyaku, we can rest for the night. Sounds good. Добре. I think we can see the village through the vines over there. I'm glad you stayed at the crash site. Ами, така. Предлагам. Кюваме огън. Взимаме ето тук каквото можем. Взимаме... Момент, че докато говорим не може да използваме огъня. Да, използваме, да видим дали може нещо да направим, крафтен апгрейдс, така. Така. О, тук имаме един апгрейд. Какво може да апгрейдим? Ние да видим сега. Ето тук. Rapid string. Аха, добре. Тук ще ни трябва за draw speed да малко повече. Ще трябва да се ходи на лов, да. Но за сега да направим този апгрейд.
Не си обновим лъка. Стане малко по-добър и по-привлекателен. В скиловете имаме ли нови точки? Две точки си имаме. Да избираме... Коя от двете сега? Reach full draw weight, more quickly, reduce the... А, това е за задържане. Добре, не, не. По-добре е това. Така, готови сме и с това. Ами, направихме едни бързи апгрейди, записахме играта до къде сме стигнали. И предлагам за да не стават прекалено дълги епизодчетата, да приключим за сега до тук. Знаете, подкрепа с палец нагоре значи много за мен и продължавам с клипчетата. Така че, надявам се да ви е харесало и това и като цяло игричката, разбира се. Приемам предложения за нови игри в коментарите отдолу и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао за сега от мен.